нас честваме като будители, просветителите, революционерите, онези, които са тласкали нацията напред и са истинските строители на съвременна България, също са били разделени в очите на обществото на еволюционисти и на революционери. И спрямо тях се е водил същия спор. Как трябва да се действа? Тук ли му е мястото? Това ли е времето? Това ли е начинът? И за това днес, вместо аз да говоря, искам да ви представя пак тези две вечни тези, чрез думите на двама от колосите на просветителите Любен Каравелов и Христо Ботев. Неутешителен отговор на въпроса знаеш ли ти кои сме? Любен Каравелов пише: знаеш ли ти кои сме? Ние сме сини, ние сме заплахвани, ние сме за презиране, ние сме за тояга, ние сме за смях. У нас всичко е шупнало, а нищо не е вкасало. Всичко е избъбнало и нищо не е цъфнало. И след това в нашия обществен живот българите трябва съвсем да се превъзпитат, да оставят своите нравни идеали, да залегнат на своето възпитание и образование. И ако вече да захване да бъдат следователно, тежко и глава на нашия народ, който стане толкова така, защото различните останите защитават интересите му. А революционерът Ботев в политическа зима казва: а ти, ти си българин и патриотин, запей песента гъби, мои гъби, пък легни и сънувай, че си предводител на гъските, цар на кокошките и защитник на българския народ. Но преди всичко, питай жената си и своя мозъчни ревматизъм: изминала ли се е зимата, превалила ли се е нощта? Ако ти се каже, че не, то ти спи и сега, завивай се в своята мрежа и извикай сам. Дали се две нощи смесиха или се зора довърши? Кукурико, ето петлите, чап-чап, ето кучетата. Зимата се свърши и нощта си измина. Да благодарим на ранобудните студенти, на нашите...